Информация и подкрепа. Добре дошли в веб-страницата за благополучие на общностите. Като това място за благополучие бе създадено от 14 благотворителни организации за психичното здраве на територията на Северна Ирландия. Този онлайн център за информация предоставя различна информация, наръчници за самопомощ и начини, чрез които можете да получите помощ и подкрепа. От съвети относно как добре да се наспите през нощта, съвети как да се справите с стреса на работното място или поради финансови затруднения, до съвети относно къде да откриете вашата местна хранителна банка и как да получите помощ за жилищно настаняване. Центърът за благополучие на общностите е на ваше разположение, за да ви предостави източници на полезна информация за вашето психично здраве и благополучие. Продължавайте да четете, за да ви обясним как да направлявате веб страницата на Центъра за благополучие на общностите. Центърът за благополучие на общностите разполага с Browse Aloud. Това е инструмент, който превежда страниците на вашия роден език. За да започнете, трябва да кликнете на оранжевото кръгче в долната дясна част на екрана – когато кликнете на бутона отдолу на, стра... на страницата, ще ви се появи меню в горната част на страницата. От четирите икони ще ви се появи следната икона. После ще можете да изберете вашия език от падащото меню. След като сте избрали вашият език, вебсайтът автоматично ще бъде преведен на вашия език. Може да има и грешки. Но се надяваме да ви помогнем да получите информация на вашия роден език. Направете 5 крачки за благополучие. Повечето от нас знаят, че е хубаво, когато сме психически и физически добре, но понякога ни е нужна малко допълнителна подкрепа, за да сме добре. Има 5 простички стъпки, за да можете да поддържате и подобрите вашето благополучие. Опитайте се да включите тези стъпки във вашето ежедневие. За тези стъпки мислете като вашите пет порции на ден с благополучие. Поддържайте връзка. Поддържайте връзка с хората около вас, семейството, приятелите, колеги и съседи, в къщи, на работа, в училище или във вашата местна общност. Считайте тези връзки като опорни стълбове на вашия живот. И отделяйте време за да ги развивате. Като надграждате тези връзки, това ще ви е от помощ и ще ви обогатява всеки ден. Бъдете активни. Ходете на разходки или бягайте за здраве, карайте велосипед, играйте игри, работете в градината или танцувайте. Физическите упражнения ви карат да се чувствате добре. Най-важното е да откриете физическо занимание, което да ви харесва, такова, което е подходящо за нивото на вашата подвижност и физическа подготовка. Бъдете наблюдателни. Наблюдавайте внимателно. Потърсете красивото или открийте необикновените неща. Насладете се на момента, без значение дали сте в автобуса или в такси. Когато хапвате обяда си или говорите с приятели, обръщайте внимание на света около вас и на това как се чувствате. Когато рефлектирате за вашите преживявания, това ще ви помогне да оцените това, което има значение за вас. Продължавайте да учите. Не се страхувайте да изпробвате нови неща. Преоткрийте старо ваше хоби или се запишете на курс. Поемете нови отговорности, поправете велосипеда, научете се да свирите на инструмент или как да сготвите любимата си храна. Поставете пред себе си предизвикателство, което да ви харесва. Научаването на нови неща ще ви направи по-самоуверени, като също така ще е и забавно. Давайте! Направете нещо добро за приятел или за непознат. Благодарете на някого, усмихнете се, дарете времето си или се присъединете към група от общността. Поглеждайте навън, но и към себе си. Когато видите, че и вие, и вашето щастие сте свързани с по-голямата общност около вас, това ще е много удовлетворяващо и ще ви създаде връзки с хората около вас. Изготвихме списък с нискобюджетни или безплатни дейности. Чрез които да приложите петте стъпки за благополучие в ежедневието си. Има много чудесни източници на информация на този вебсайт. Ние сме наблегнали на някои от най-често разглежданите източници на информация, които смятаме, че ще са ви от помощ. Вижте линковите по-долу. РЕСТ. Почивка. Информация и практически съвети за съня. Медитацията и самоосъзнаването. Самота и изолация. Информация относно самотата, изолацията и как да създаваме нови контакти. Пари. Информация и съвети относно вашето психично здраве и парите. Застъпване за всички. Услуга за пълнолетни лица над 18 годишна възраст, които се нуждаят от подкрепа, съвети и информация относно проблеми и притеснения за психичното здраве. Услуги и подкрепа. Намерете подкрепа, когато ви е нужна, като изберете от редица услуги на ваше разположение. Вие също можете да разговаряте с вашия личен лекар, ако се притеснявате или сте разстроени. Напрежение от разходите за живот. Услуги и подкрепа, за да ви се помогне да се справите с нарастващите разходи за живот. Помощ с храната и разходите за живот. Помощ с нещата, които са ви нужни и ви интересуват. Расизъм и психичното здраве. Ако психичното ви здраве е повлияно от расизъм, ние можем да ви помогнем. Расизмът се отразява зле на психичното здраве на хората, които са засегнати от него. Хората засегнати от расизъм може да преживяват травма, безпокойство и депресия и може да им се струва трудно да потърсят помощ. Тази страница съдържа информация за наличната помощ за хора засегнати от расизъм, ислемофобия и други форми на дискриминация на расова, религиозна или етническа основа. Трудни чувства и преживявания Сестринската организация на Inspire, Mind, е описала как расизма може да се отрази на вашето психично здраве. Продължавайте да четете за допълнителна информация. Расизмът може да ви накара да се чувствате последния начин. Да не сте добре дошли, самотни и изолирани. Особено в случаите, когато хора или организации са ви намекнали, че не принадлежите към тях. Разтревожени, застрашени или в опасност, може би се притеснявате относно как хората ще ви възприемат или ще се отнасят към вас. Може да чувствате, че визуално сте различни и сте уязвими, когато сте заобиколени от много хора от различна раса. Може би прекарвате известно време, мислейки как да се защитите, когато отивате на определени места ядосани и объркани, особено ако към вас са се отнесли несправедливо или ако се чувствате безсилни да контролирате това. Стресирани Всички видове расизъм може да допринесат за повишаването на стреса. Това може да включва случаи, например, на внезапно и неочаквано насилие от страна на друг човек, но може също и да е свързано и с по-дългосрочни Микроагресивни ситуации. Или да е свързано с текущите ефекти на постоянен расизъм, присъстващ във вашия живот. Необичайно и странно, особено ако хората наблягат, подиграват се или ви критикуват нещата, които са различни за вас. Този процес, който ви кара да се чувствате, че не се вписвате в това, което обществото счита за нормално, понякога се нарича. Разединяване. Объркани или несигурни дали това, което сте преживели е расизъм? Това е така, особено когато другите игнорират или отричат преживяното от вас. Това може да ви накара да се съмнявате във вашата собствена реалност. Това понякога се нарича расистко подпалване. Пренудени да потиснете това, което чувствате. Може да осъзнаете, че не можете да покажете или дори напълно да демонстрирате естествените си реакции към нещата. За да избегнете още насилие и за да се предпазите, може да усещате, че не трябва да реагирате на расизма. Това може да ви накара да се почувствате вцепенени или може да означава, че преживяването остава с вас за дълго време. Претоварени или изтормозени. Може редовно да се сблъсквате с расизъм. Това може да има натрупващ се ефект върху вашето психично здраве. Може да се почувствате заобиколени от расизъм. Вашият опит с расизма е индивидуален за вас. И този опит се преплита с много други фактори. Мобата за помощ може да бъде важна стъпка към подобряване на вашето психично здраве. Как да намерите информация и подкрепа? Имате право да бъдете и да се чувствате в безопасност, във вашата общност. Вие също имате право да извършвате обичайните си ежедневни дейности. На никого не е позволено да се отнася лошо с вас заради това, кой сте или за това, което те смятат за вас. Ако ви сплашват, заплашват или нападат поради вашата раса, етническа принадлежност, или религия, трябва да се свържете с полицията на телефон 101 за неспешни случаи или на 999 за спешни случаи. Услугата за стъпничество за всички на организацията INSPIRE е достъпна за всички в Северна Ирландия на възраст над 18 години. Телефонните линии и веб-чатът са отворени от 10 до 16 часа от понеделник до петък. За да се свържете с застъпничество за всички, обадете ни се на безплатния ни телефон 08 08 189 0036. Изпратете ни имейл на hello Можете да поговорите с нас на нашия веб-чат. Просто кликнете на чат иконата отдолу. Друга полезна информация. Полицейската служба на Северна Ирландия. Кликнете тук за повече информация. Можете да сте изтощени от всичко, което се случва в момента. Ето защо е важно да защитите психичното си здраве, ако се чувствате погълнати от лоши новини. Тук имаме много неща които да ви помогнат да направите това. Mind разполага с много подробни ресурси относно психичното здраве и расизма. Те включват поредица от определения на съответните термини. Пъзъл или Jigsaw е благотворителна организация за деца и младежи, която е подготвила полезен набор от инструменти за самопомощ, предназначен за хора на възраст от 12 до 25 години, които се справят с последиците от расизма. Това може, това можете да откриете тук. Центърът за психично здраве има някои интересни статии относно расите и психичното здраве, които можете да прочетете тук.